su kasetkite, na. Kada je na fotoaparata, ще бъдат карикатури. Стои негатива. Негатива. Помахам, защото е отворено. Сетка особеното е, че с два капака, което позволява после да стане на проект. Сетка за проектиране също. На изображението на от негатив. И също така за нанасене на емулсията на негатива. Може би да може да се проявява с тази същата рамка. Тя ще служи като вана. Иначе направим от картон, трябва се. Трябва да се нанесе покритие, което не се влияе от типичността. Това след време ще оправят други хора, аз само ще наблюдавам процеса. Но предпочитам да си го правя сам.